Днеска ще правим интериор на къща. И да, сега е време да отидем в света. Пак се случи бъгът, при който ми се случи миналия път, така че малко съм направил бласт фурна си смокъри. Но да, и сега е време да ви покажа всъщност какво съм направил. Доста бих казал. Не е много, ама днешната мисия е да направим интериор на къщата. Вече поправихме. Ето там я виждате. Да. Остава сега. Я видя дали пак ми е бъгнало. О, не ми е бъгнало. Добре. Това е хубаво. Време да покопаем доста. Ще поспра видеото, за да не ви бавим. Да. Така, хора, покопах. Сега е време да крафтнем малко блокове. Така. Хоп. И да почваме. Ще си направя диван. Охо, хора, чакайте, че трябва да се мръдна, защото тук има някакво насекомо, което е много гадно. Така. Хоп. Така. Хора, това е за сега диванът. Сега я видя дали онова. Я стойте, хора. Хоп. Да клекна е така. Не виждате вие, но аз съм си клекнал. Какво ще да си направя, стойте помисля. 1 минута размисъл, ще спра видеото. Така, хора, убих доста овце, набрах доста цветя и направих това. И това е за сега е това за това видео. Съжалявам, че беше малко. Обещавам следващия път, че го направя по-голямо. За сега, чао от мен, аз съм Мориста. Чао!